Добър ден, уважаеми зрители! На 9 май, Денят на Европа, добре дошли в предаването Посоки. Аз съм Елена Кирова. Какво ще видите днес? В началото декларацията, която Народното събрание прие вчера именно по повод Денят на Европа, там имаше разгорещени двучасови дебати, кратко видео от това, което се случи там, ще видите в началото на днешното издание. След това темата на седмицата в европейски план, това са изборите в Великобритания, които обещаваха да бъдат много интересни, а може би и бяха интересни, защото в крайна сметка прогнозите на социолозите не се сбъднаха и консерваторите спечелиха изборите, спечелиха освен това и мнозинство в парламента, нещо, което се очакваше, че няма да се случи и че ще трябва да се сформира коалиционно правителство. Явно сега няма да се стигне до там и Дейвид Камерън ще бъде новият премиер. Кратък анализ на тази тема ще видите в тази част на изданието. След това гостите, които ще видите в днешното предаване, защо пропадна скатът под Станчовата алея във Варна и какви укрепителни действия предстоят, както и каква е организацията на движение там. За това говорихме вчера с заместник кмета по сигурността в община Варна, Тодор Иванов. В следващата част на изданието, през тази година, знаете, Икономическият университет във Варна чества 95 години от създаването си, както и 100 години от построяването на сградата. Какви прояви предстоят, както и има ли разминаване между теоретичните знания във висшите училища и практичните, които все пак изисква реалният пазар на труда. За това ще говорим с ректорът на университета, професор Пламен Илиев. И в края на днешното издание български бизнес форуми организираха един форум за предприемачи, който е почти традиционен за последните 3 години. Те са организирали доста такива. Повече за резултатите от него ще научим от съучредителите на български бизнес форуми Юлиан Арнолдов и Димитър Василев. Останете с нас. Най-активна в дебата беше опозицията. БСП, Атака и Велизар Енчев направиха 10 предложения за промени в проекта на декларация, одобрен от външната комисия в парламента, но нито едно от тях не беше прието. В декларацията не влязоха предложенията на БСП за приноса на съветската армия, както и на Атака за осъждане на русофобията. Не беше приета и редакцията Световната война да се замени с Отечествената война. Атака и Велизар Енчев разкритикуваха президента Плевнелиев за отказа му да присъства на парада на 9 май в Москва. Днеска е ден за обединение. Упомнете се. Няма нужда да прекарваме разделителни линии в обществото. Призивите за обединение обаче не надделяха на словесните престрелки и атаки. От БСП изтъкнаха, че предлаганият от Комисията по външна политика текст принизява ролята на България във войната и не представя цялостно и обективно фактите. Позицията му срещна съпротивата на Радан Кънев от Реформаторския блок, който обвини левицата, че налага разделителни линии в обществото. Ако не споменем погромите в България в седмиците след 9 септември 1944 година, ако не споменем изтреблението на Горянското движение, ако не споменем размазването на Берлинското въстание, на Унгарското въстание и на Пражката пролет. Ето тогава, когато вие предложите тези точки, защото част от тях не са от българската история, тогава ще ви ръкопляскам да включите и героичната роля на Червената армия във Втората световна война. Да сложим всичко на масата, искам да ви видя как ще го направите и после ще отидете да си вземете парите от руското посолство. Вие се позволихте едно твърдение, гледайки към лявата част на залата и обръщайки се към нея, че нейните политически позиции са следствие на някакви финансови взаимоотношения с определени посолства. По този начин ли вие градите кариерата си? Така ли слугувате и лакействате? Надявам се, че ще оттеглите тези обвинения, защото те са позорни преди всичко за вас, който ги изричате. В дискусиите не взеха участие ГЕРБ, Патриотичния фронт и ДПС, с чиято основна подкрепа беше одобрен окончателният текст. По повод Денят на Европа и 70 години от победата над хитлерофашизма във Варна, областният управител на Варненска област Стоян Пасев награди 60 ветерани от Втората световна война. Вижте повече подробности в следващия репортаж. Години от победата над фашизма получиха 60 ветерани от Втората световна война. 5 от тях са жени.
Те бяха наградени на официална церемония в зала пленарна на община Варна от областния управител Стоян Пасев, който изрази признателност към подвига им. Роденият през 1916 година Димитър Спасов си спомня пред камерата ни, че българската войска по време на Втората световна война е била силна, защото била дисциплинирана и добре организирана. Сега, по-моему, няма войска. България, както след Първата световна война, я окасаха до 30 000, но сега почти до 27 000, които са платени войници. А нашата армия добила победите си за това, че войниците бяха рекрутирани или взети от селото. Тогава селото беше 85% и наши бащи и майки ме изпращаха във войската с песника, че ли има сватба. Към тежките години от войната се връща и Вярка Тонева. Тя казва, че участниците в нея са станали свидетели на картини, които дори и лекарите не са виждали. Войната е страшно нещо. Останаха много хора българи, говоря за българите, да не говоря и за Съветския съюз, когато тогава беше Съветски съюз. Колко народ остана по чукарите на Унгария, на Югославия, до Австрия. Там се останаха много млади хора, които кокалите им изгниха там, а не в България. Най-възрастният носител на отличието е мъж на 105 години. Той ще получи своя медал в дома за стари хора Гергана край Варна, където е настанен. Сред наградените беше и 94-годишният полковник Васил Вълчев, председател на Варненската организация на Съюза на ветераните от войните в България. Медали и удостоверения ще получат още 60 ветерани след решение на Министерския съвет. Толкова по тази тема. Сега един кратък штрих към това, с което всъщност започнахме миналата седмица. Знаете, че синдици от фалиралата КТБ влязоха в ТВ7 миналата сряда, тъй като телевизията има задължение към тази банка. Сега, след като се вдигна толкова много шум, спомните си през миналата седмица, тя получи една седмица отсрочка, за да плати задълженията си. Изникна въпроса колко всъщност са те, защото председателя на фонда за гарантиране на влоговете, господин Миленков, каза, че са 5 милиона лева. По-късно обаче същия ден министъра на финансите Борислав Горанов всъщност опроверга тази информация и каза, че общо задълженията от юли 2009 до февруари 2014 са 260 милиона лева. Къде е истината и дали тя този път е някъде по средата или е в една от двете крайности, сигурно предстои да се изяснява от тук нататък. Толкова и по тази тема. И сега към това, което казах в началото. Изборите във Великобритания всички очаквахме с голям интерес. Социолозите смятаха, че там няма да има победител и никой няма да спечели мнозинство, но изненадващо или не, те не познаха, това всъщност не им е за първи път, но изненадващо или не, Дейвид Камерън ще бъде новият стар премиер на Великобритания, тъй като неговата консервативна партия получи повече гласове от основния си опонент, лейбористите, и в крайна сметка ще може да състави самостоятелно правителство. Как се стигна до това и защо социолозите отново не познаха? Анализ вижте сега. Дейвид Камерън ще е новият стар премиер на Великобритания. Неговите консерватори получават почти пълно мнозинство на парламентарните избори и ще успеят да формират свое самостоятелно правителство. Изборният си успех премиерът Дейвид Камерън отдаде на успешния си 5-годишен мандат. Нощта след вота беше трудна и разочароваща за мнозина. Лидерът на втората най-голяма партия в бъдещия британски парламент, Ед Милибанд, подаде оставка, след като лейбаристите претърпяха най-тежкото поражение от 1987 година насам. Милибанд заяви, че отстъпва от председателството на лейбаристите, след като поема абсолютна и тотална отговорност за поражението на партията. Той обяви решението си в Лондон пред екипа на лейбаристите в партийната централа. Резултатът от изборите, разбира се, изненада социолозите. Експертите прогнозираха изключително оспорвана битка между консерватори и лейбаристи, както и поредно коалиционно правителство. Пазарите, например, бяха по-уверени в доброто представяне на торите, отколкото социолозите. Никой обаче не предвиди, че консерваторите биха могли да управляват сами. Защо прогнозите се оказаха толкова далеч от реалността?
липса на късмет или прекалена увереност на експертите. Второто е най-простото обяснение. Проблемът обаче се корени и в това, че трябва да се предвидят не само процентите, но как те ще се трансформират в места в парламента. Според избирателната система в Великобритания, победителят във всеки избирателен район печели депутатското място за съответния район, а останалите кандидати не печелят нищо. Така малките партии не са представени в парламента или ако са представени е скромно дори да имат значителен дял избиратели в страната. Затова при лейбористите се получи следния феномен. Те получиха повече подкрепа в избирателни райони, където тя не им помага особено, и съответно загубиха подкрепа, където това се оказа решаващо, за да изгубят и съответното депутатско място. Торите пък спечелиха места за сметка на либерал-демократите, които преживяха смазващо поражение. Това означава, че грешките в прогнозите за местата са били значително по-големи от тези в прогнозите за дела на подкрепата. И все пак, социолозите трябваше да предвидят, че съществува по-голяма възможност за резултат като този. Проучванията не само във Великобритания, но и в други държави изглежда стават все по-трудни, тъй като става трудно да се достигне до представителна извадка гласоподаватели. Това означава, че експертите трябва да предвиждат по-голяма допустима грешка. С победата на консерваторите на изборите във Великобритания се появява и още един голям въпрос. Ще остане ли страната в Европейския съюз? Резултатите провокираха и въпроси относно бъдещето на Шотландия във Великобритания. Дейвид Камерън обеща да проведе референдум за членството на страната в Евросъюза през 2017 година или дори по-рано, ако отново бъде избран на поста на министър-председател. За да защити изборния си резултат, партията на Дейвид Камерън на първо място трябва да изпълни обещанията си да предоговори ролята на Великобритания в Европейския съюз и да изпълни със съдържание предизборните лозунги за връщане на правомощия обратно от Брюксел към Лондон. Според заявките на Камерън, направени до момента, именно протичането на преговорите с европейските лидери ще определи изхода и от референдума, на който британците ще решат дали искат да са част от европейската общност. Имиграцията и принципът на свободно движение в рамките на Европейския съюз са основен проблем за Дейвид Камерън, който многократно поиска да ограничи достъпа до граждани от държави членки на Европейския съюз, прекосяващи британските граници. Европейските лидери няколко пъти напомниха на британския премиер, че правото на свободно движение не подлежи на компромис, а договорите на Европейския съюз няма да бъдат преразглеждани, само за да се удовлетворят интересите на Лондон. Пред перспективата за излизане на Великобритания от Европейския съюз обаче, мнозина очакват Брюксел да смекчи позицията си и да се окаже по-склонен на компромис. Какво е бъдещето на Великобритания по отношение на членството и в Европейския съюз? Предстои да разберем. Това е една тема, която се коментира от много отдавна, тъй като премиерът Дейвид Камерън от много отдавна е съобщил, че това ще е нещо, което ще подлежи на референдум в Великобритания. Предварителните прогнози, на които, разбира се, не трябва да вярваме безрезервно, са, че жителите на острова са разделени на две и горе-долу резултатите от един такъв евентуален референдум биха били 50-50, но това, разбира се, първо предстои да видим. Сега, какви мерки може да вземе община Варна след пропадането на ската под Станчовата алея във Варна? Каква е организацията на движение от басейн Приморски до Траката, както и как върви изпълнението на програмата на дирекция превенции за борба с агресията сред малолетните и непълнолетните? За това говорихме вчера с заместник кмета по сигурността в общината Тодор Иванов. Какво ни каза той? Вижте. Господин Иванов, започваме с свиличането на земна маса на ската, който е под Станчовата алея. Каква е причината, може ли сега да се каже? Аз не бих могъл да дам компетентен орган отговор на този въпрос, тъй като не съм специалист в тази област, но вероятно причината е наличието на много подпочвени води, подпомогнати от дъждовете в този сезон. На място се вижда, че от ската шурти изобилна вода и най-вероятно тази е причината. Можеше ли това да бъде избегнато по някакъв начин? Защо се случва точно в тази част на алеята? Това е пак един инженерен въпрос или по-скоро въпрос от специалностите по геозащита, но аз предполагам, че поради това, поради липса на някакво укрепване, този скат се е слякла и поради наличието на водите. Вие сама виждате, че района, който е съвсем близо там, на около 300 до 500 метра и е укрепен, не се срутва.
макар че и там също има води, но те са дренирани и отвеждани в морето. Би следвало също да се направи в този участък, за да сме сигурни, че няма да се свлича. А какво може, това е държавна земя там, какво може общината да направи от тук нататък? Как може да помогне? Ами това, което общината може, вече го е направила. Всъщност ние бяхме първите, които реагираха на ситуацията. Беше направена група от специалисти, които посети мястото и направи обследване. Беше взето решение да се изчака до края на тази седмица, за да се види движението на земните маси и оттам насетне да се прецени какви укрепителни дейности ще бъдат необходими. Но отново казвам, това е въпрос на специални познания и хора, които наистина разбират тази дейност, да дадат предписание да започне укрепването. Другото, което предприе община Варна, е свързано по-скоро вече с безопасността на хората. Ние затворихме подходите към този участък и по алея първа, така наречената крайбрежна алея, и отгоре на ската, там където е пешеходна зона, продължението на алеята на спортната слава. Беше преценено, че при натоварване има вероятност да се срути и този път. Тази опасност не е отминала и затова ние сме поставили прегради с съответно надписи, които предупреждават хората, че не е удачно да преминават пешеходци и за автомобили, разбира се, също в този участък. Другата ни тема – пропускателния режим в морската градина. Един въпрос, който вълнува много не само шофьори на автомобили, но и всички варненци. Какъв е той към този момент? Ако имате предвид алея първа, а не общо морската градина, ще поясня за гражданите на Варна, защото с затварянето на подхода от почивка към алея първа, ние възпрепятстваме достигането на заведенията, които са по тази алея и свободен им достъп до, на хората въобще с автомобили. Затова решихме да отворим достъпа през градския басейн, който е в началото на вълнолома, като обаче има следните ограничения. Този участък от басейна до рибарския плаж винаги е бил забранен за автомобили, така че тази забрана остава. Разрешаваме само транзитно преминаване през този участък, като съответно сме засилили контрола в тази посока. Не бива, гражданите трябва да знаят, че не бива да оставят автомобилите си, т.е. да паркират и да спират на този участък. Отново повтарям, участъка от басейна до рибарския плаж. След рибарския плаж до... Извинявайте, само транзитно преминаване, да кажете какво означава? Това означава, че като влезе в морската градина, т.е. на алея първа, не трябва да спира в този участък. От басейна до рибарски плаж. Оттам насетне има изградени паркоместа. Тази зона винаги е била свободна за автомобили. Затова са изградени и паркоместата, които да се ползват. Още една подробност за информация на гражданите. Прави впечатление, че въпреки наличието на много изградени и свободни паркоместа, гражданите продължават да спират автомобилите на самата алея, което и по закона за движение по пътищата, и по наредбата на обществения ред на община Варна е забранено и ще бъде санкционирано. Тоест, когато гражданите посещават заведения, намиращи се на алея първа от рибарския плаж до почивка в този участък, задължително трябва да ползват изградените паркоместа и не бива да спират по самата алея, защото тя не е много широка. Предвиждаме да има възможност да минават линейки, специализирани автомобили, пожарна безопасност и така нататък. А ако спират автомобили на алеята, това е невъзможно. Ще налагаме санкции за тези, които нарушават. Сега ще кажете какви са санкциите, но в крайна сметка от това, което казвате, какво се получава така един извод от последните, да кажем, няколко години. Една част от хората протестират срещу това, че не може да има движение на автомобили в този участък, с който вие казвате, докато останалите искат обратното. Всъщност, къде е истината между тези две неща? Ами всички са прави по принцип, но тъй като достъпът до заведенията е единствено през почивка, този, който беше разрешен до момента, но той сега е затрупан. И заради безопасността на всички, включително и на
хората, посещаващи заведението, ние сме го затворили, защото няма как да се преминава от тях. Всеки един момент тази огромна маса може да се стече и да затрупа и хора, и автомобили, пък и заведенията. Вие сигурно си спомняте, лятото точно в този участък имаше къмпингуващи граждани с собствени автомобили, нещо, което също не беше разрешено, но така или иначе в момента ги няма. Ако бяха там по това време, щеше да има и нещастни случаи. Та, хората, които не желаят достъпа на автомобили на тази елея, също са прави, защото по принцип участъка от басейна до Рибарския плаж винаги е бил забранен. И там сме допускали само автомобили със специален режим на действие и тези, които зареждат заведенията с съответните стоки, но само в определени часове. И това се спазва стриктно, но така или иначе в момента нямаме друго решение и няма друг достъп до заведенията с автомобили, освен през басейна. Мислим в момента, вече е направено и такова предложение, да има допълнителни знаци, които да ограничават пътни знаци, имам предвид, да ограничават скоростта на не повече от 10 км в час, защото вие знаете, че Алия Първа е много тясна. Вечер, особено през лятото, има и много пешеходци и хората отиват да се забляват автомобилите и техните водачи, разбира се, трябва да бъдат изключително внимателни, защото конфликта между пешеходци и автомобили ще бъде голям. Обмислили сме и решението изобщо за забранен достъпа до заведенията с автомобили, но такъв случай пък влизаме в противоречие със собствениците на заведения, пък и с голяма част от хората, които желаят да посетят заведенията. Няма как да им откажем почивката, на която им се полага и на която те разчитат, и няма как да ги задължим да вървят пеша разстояние от 3 или 4 км, за да стигнат до избраното от тях заведение. Така че в момента временното решение е това, като подчертавам, че тази организация на движение ще бъде само докато успеем да укрепим брега и да сме сигурни, че той няма да се срути и да затрупа някого. Веднага след това ограничения ще бъдат отново въведени и подходът от към басейна ще бъде затворен по надлежния ред и оттам няма да се допускат автомобили. А санкциите, започнахте да казвате, са какви? Санкциите са такива, каквито са определени в Закона за движение по пътищата и в Наредбата за обществен ред. Вие знаете, че сега се обсъждаше в парламента и дори от днес, ако не се лъжа, и от вчера бяха приети нови по-високи санкции, но те са свързани по-скоро с паркирането по тротуара и по алеи. Но пък ние говорим за алея, така че гражданите трябва да знаят, глобите са между 50 и 200 лева. Като глобите по фиш са до 50 лева, а по актовете стигат и до 200 лева, само че по наредбата на община Варна и вече е прието и това и от парламента за изменение на закона за движение по пътищата, глобите се вдигнаха от 200 до 800, от 200 до 800 лева. Така че нарушители, които паркират в зелени площи, на тротуарите и по алеите особено, тъй като говорим за алея, ще бъдат санкционирани с тия глоби. Глобата е от 200 до 800 лева. И последната ни тема, дирекция превенции в община Варна проведе една кампания, която имаше за цел да предотврати агресията при малолетни и непълнолетни. Тя вече приключи. Вие бяхте казали, че основен акцент там е работата на самите деца с други деца, които проявяват някаква агресия. Какви са резултатите? Сега ще ви поправя. Тя не е приключила. Ние само открихме тази инициатива. Тя се порежда за седма поред година. Миналата година имаше така добри резултати. Ние сега сме в началото. Открихме преди няма и две седмици кампанията и разчитаме наистина много на младите хора, защото, както казах и тогава, те са много креативни и намират начин да се свържат не само с своите колеги и с своите съученици, извинявайте, и с родителите, но и намират правилния подход, за да ги убедят в правотата на това, което ние сме замислили. Така че аз се надявам наистина да имаме добри резултати, но ще го четем малко по-късно, може би към края на годината, когато наистина приключи работата. Така че в момента не мога да кажа какви ще бъдат резултатите и за сега нямаме резултати, защото в момента работим по тази инициатива. В такъв случай най-общо инициативите какви са, които предстоят? Какво конкретно ще правят тези деца в рамките на тази кампания? В рамките на тази кампания има много специални въпроси, които се обсъждат на ниво
образование, възпитание и всички свързани с тези дейности и институции. Агресията наистина е нещо, което за съжаление присъства в живота ни и така като го отчетохме тогава на откриването е, за съжаление годините, които така наречените извършители нали, проявяват агресията, са все по-ниски. Дори и вчера дойде нов случай за агресия и то от момичета към своя съученичка. Нещо, което... Колко големи деца? Най-големите са 14,5 години. Потърпевшото дете няма и 14 години. Въпросът е, че наистина предстои много работа и то не работа изобщо, а с специалисти, с хора, които имат познания в областта на детската психология, в областта на психологията за подрастващи, така наречените тинейджери, защото тази възраст е много специална, много особена. Тя е свързана, знаете, с особености в развитието на човешката психика, но съжаление, като че ли младите хора вече се научиха или може би разбират, или може би така им се иска, но не търсят разрешаване на конфликта по нормалния път, а чрез употребата на груба сила, което е една така сигнална лампа за това, че хората, които се занимават с възпитанието им, или не са се свършили добре работа, или са пропуснали нещо, което е обягнало така, от вниманието им. И е крайно наложително да вземем съответните мерки. Дирекция превенция работи точно в тази насока. Помагаме и на родители, и на учители, и на самите деца. И за финал, от това, което все пак до сега е свършено, въпреки че кампанията е в началото, вие обнадеждени ли сте за едни бъдещи добри резултати? За сега мога да кажа само, че се надявам това да се случи. Предстои много работа и не мога да предвидя всички трудности, с които ще се срещнем, защото дирекция превенция работи в различни сфери, включително и с различни социални групи. Знаете, че понякога проблемите идват и от средата, в която са израснали децата. Тя е свързана и с определена народопсихология, разбиране в определени социални и етнически групи, които като че ли не приемат общоприетото добро за такова и живеят в собствени правила, които нашето общество не приема. Затова си мисля, че работата ни ще бъде много трудна, защото трябва да се съобразяваме и с обичаите на тези групи и в същото време да убеждаваме хората, че децата в крайна сметка са наши и от тях зависи бъдещето, а пък ние, за да имаме добро бъдеще, трябва да се постелим добре, т.е. да ги възпитаме добре. Но до какво означава добре? Онова, което възприема обществото за такова, наистина би било добро, ако няма насилие в случаята, тъй като говорим за това, а то се случва, което пък означава, че ние не сме се свършили добре работа. И аз наистина се надявам в края на година да отчетем едни добри резултати и мисля, че ще ги постигнем. Сега знаете, че през тази година Икономическият университет във Варна отбелязва 95 години от създаването си. По този повод мой гост е ректорът на университета, професор Пламен Илиев. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Професор Илиев, толкова много са ви проявите, че аз не знам откъде да започна, но ако искате, вие поставете акцент в честванията ви през тази година. Благодаря първо да бъда гост на вашето студио. Две годишнини, 95 години от създаването на първото висше търговско училище, подчертавам първото, защото и други се наричат първото, но важно е какво казват фактите и лично държавния глава при откриването на 2 октомври 1921 година е казал, че цар Борис III е казал, че това е първото висше търговско училище в България. И втората годишнина, това е на този символ, бих казал, на България, на академичната общност на Варна, на нашата институция, това е академичната сграда на университета, която навършва 100 години от своето построяване. И в контекста на тези две годишнини ние
вече реализирахме част от нашите мероприятия, които бяха предвидени. Друга част предстои. И мисля, че институцията заслужава тези две годишни да бъдат отразени по един подобаващ начин. От това, което измина от тази част от проявите, които са изминали, вие коя бихте откроили? Бих посочил студентската научна конференция, която посветихме на 95 годишнината. Бих посочил една наша сериозна инвестиция в подобряване на това духовно пространство, което всички се опитваме да създаваме, но сякаш все не успяваме. Мисля, че нашия университет може да бъде посочен като модел, като образец в това отношение. Но създаването на духовно пространство е нещо, което наистина като че ли всеки се стреми към него, а пък малко хора го постигат. Какво малко означава го постигат във вашия случай това? И оттам и малко го усещат като развито. Мисля, че Икономически университет Варна спокойно може да кажем, че освен образователна и научна институция, една културна институция. Имам предвид последното събитие, което се случи миналата седмица. Откриването на две невероятни, две великолепни широкоформатни платна на един художник с сериозни европейски измерения, Стоимен Стоилов, който пожела, отговори на нашата молба и дойде и в резултат на 10 месечна работа сътвори две невероятни алегории. Алегория на морето и алегория на брега, които ние открихме и вече се радваме на тяхното присъствие в нашия университет. От проявите, които предстоят някои? Има, разбира се, и други в областта на спорта. Ние постигнахме купата на Българската федерация по баскетбол. И още доста прояви. Това, което предстои, е, разбира се, тържественото събрание на 14 май. От 10 часа и аз използвам случая да поканя всички наши възпитаници, всички, които изпитват близост до Икономическия университет Варна под най-различна форма. Също така научната конференция, изключително сериозна с нас, над 300 доклада, която ще бъде открита и проведена на 15 май, на следващия ден. Кой ще се включи в нея? Столкова много доклади. Имаме международно участие сериозно на наши партньори, университети от чужбина. Имаме пленарни доклади, представители на банкови институции. Въобще очакваме една много сериозна дискусия и, разбира се, едни теоретични обобщения, които да бъдат в полза на изпълнителната власт, на местната власт. Дискусията на каква тема ще бъде, може ли да се каже, че е само една тема? Икономиката в съвременното общество, различни измерения в този смисъл и мисля, че ще бъде изключително полезна. През тази година или не знам кога започна, но реставрацията на вашия университет, вие сте вложили там средства? Това е академичната сградата на ректората. Много интересна история. Нямаме време достатъчно, но ще маркирам само няколко много интересни факта. Идеята е на Варненската търговско-индустриална камера. На първия камък е положен в деня на независимостта, 22 септември, далечната 1911 година, лично присъства министър-председателя тогава на България Иван Гешов. Впоследствие сградата е построена по проект на един изключително известен български архитект Никола Лазаров. Той, между другото, е проектант и на Варненската опера на сградата. Проектант е на сградата на Министерството на земеделието, на военния клуб в София и така и много други фамилни сгради. Интересна е скулптурната композиция, която тогава за нея е привлечен Кирил Шиваров, може би най-добрият български скулптор. Аз и по други случаи съм споменавал в интервюта, че той има знакови за България произведения. Това са бронзовите фигури на братята Евлогия и Христо Георгиеви при Софийския университет, лъвовите фигури при Съдебната палата. И случайно или не, той специализира в Виена преди доста години. И сега ние отново получихме една сериозна подкрепа за
на реализиране една стара идея. Тя е идея на Никола Лазаров да има две големи пана стенописи, които така и до преди една година не бяха реализирани. И от Виена дойде Стоимир Стоилов и успя да реализира тази стара идея, двете алегории, за които споменах. Да. Инвестирахме близо 800 000 лева в реставрацията. Получи се една чудесна сграда и мисля, че всеки гражданин на Варна, всеки българин, чуженец, който посещава град Варна и нашата институция, остава силно впечатлен от излъчването, което има тази сграда. Тя е символ на знанието, да. Тя е символ на младостта. Тези 800 000 лева са пари на университет? Да, това са спестени средства на институцията. Те не са предоставени под формата на капиталови разходи от държавата. И аз бих се радвал, ако беше така. Това щях да ви питам, имаше ли възможност да бъде така? Вие търсихте начин? Много трудно, да. Опитвали сме, търсим възможности и по програмата за развитие на регионите, опитахме, но не се получи, за съжаление. Не получихме подкрепа. Мисля, че вероятно имало причини обективни за това. Ние оставаме с надеждата винаги да получим финансова и друга подкрепа от държавата за развитие на тази близо 100 годишна институция, образователна и научна. Пожелавам ви аз да е така. Сега, ако погледнем малко по-икономически на нещата, вие като ректор именно на Икономически университет, прави ми впечатление често тук, когато идват гости, когато разнищват, така да кажем, някакъв проблем, винаги казват, че той се корени от това, че икономически нещата в България не стоят добре и поради това хората заминават някъде другаде, нямат сигурност и така нататък. Вие като ректор на Икономически университет, как смятате, че икономически стоят нещата и то не толкова да ги коментирате в държавата, колкото хората, които излизат сега от този университет? Могат ли те да бъдат част от промяната? Определено, аз мисля, че бъдещето на българската нация, на българската икономика, на българската държава са младите хора, които ние обучаваме в университетите в България. Аз съм убеден, че ние можем да направим така, че тези млади хора да се обучават тук, в България, да получат това качествено образование, което те очакват да имат, за което плащат и също така да намерят своето подходящо място за развитие на своята кариера. Има причини, разбира се, които за сега не позволяват това да се случи. Общата икономическа среда, обществото ни като цяло, състоянието на ценностната система на българина, всичко това и разбира се още неща са причина. Но нека да не търсим причините навън. Аз мисля, че Икономически университет с своята политика, която провежда, с действията, които извършва, показва, че ако всеки беше работил така на своето място, ако всяка институция по този начин се справяше, просто нещата щяха да изглеждат по коренно различен начин. Убеден съм, че има решение. Не бива да чакаме приоритет на държавата. Ето ние показахме, че със собствени усилия в рамките на това, което получават и всички останали, правим сериозни неща. А това случва ли се често в България университети да успяват да съберат средства и да ги използват целенасочено, както вие сте направили? Да, не бих казал, че сме единствени. Не страдаме от чувството за значимост. Да. Но мога да кажа, че ние сме един добър модел за поведение. Мисълта ми е по-скоро, извинявайте, че ви прекъсвам, ако прием, че държавата няма пари или поради някаква друга причина не може да отпуска средства на университетите, толкова много, че те да се модернизират и да се развиват инфраструктурно дори само, то способни ли са университетите сами да се движат напред в тази посока? Не бих казал. Трябва. Винаги ще бъде необходима подкрепата на държавата. Yeah. Едва ли ние сами. Ние в крайна сметка парите, които инвестираме, ги получаваме под формата на субсидия, но за обучение ние успяваме да спестим част от тях и да ги инвестираме в разширяване на материална база. Но не всеки университет може да се позволи това. Не всеки университет, вероятно, и по обективни и субективни причини не може да направи това. Но да се върнем на въпроса за реализацията на младите хора, което е основна предпоставка те да останат в България.
Това е процес, касаещ двете страни, университета и бизнеса. Тази дискусия не е от вчера и от този ден, тя се води от години. Длъжници сме и двете страни на младите хора, които са в средата, които са между тези две страни. Ние мисля, че в значителна степен направихме сериозни стъпки да подобрим средата, така че те да получават един разумен обем знания, умения и компетентности. Оттам нататък мисля, че и бизнесът трябва да направи сериозна своята стъпка и да има по-различно отношение. Аз не приемам за нормално един представител на бизнеса да пожелая да приеме стажанти и в същото време да каже аз на тези стажанти няма да заплащам този стаж. Това не е нормално. Нека те да бъдат в нормална среда, което означава и да получават възнаграждение. И това промени ли се от страна на бизнеса? Мисля, че има положително развитие. И затова помогна много един европроект, който ние и другите университети реализирахме в значителна степен. И аз очаквам, ще има продължение този проект за студентските практики. Проект, който финансира, ние усвоихме близо 3 милиона, над 3 милиона и половина за възнаграждение на студентите за провеждане на практиките, за менторите, за академичните наставници, за хората, които занимават с организацията на тези неща. Нещо повече, ние имаме вече и собствена платформа за интегриране усилията на тези две страни. И чрез тази платформа, тя е разработена по линия също на Европроект. Ние надявам се да създадем още по-добри условия за ефективна връзка между двете страни. Казахте малко по-рано, че сте направили всичко възможно да получават студентите разумни знания, предполагам от теоретична гледна точка става въпрос. Да. Именно изхождайки от това, което казвате, аз също много харесвам тази тема за това, че много често, може би, в България се получава така, че когато излязат на пазара на труда, трудно се реализират поради многото теоретични знания и малкото практика. Разумни знания, това ли означава, че сте ограничили теорията? Разумни по обхват, по физическо време, през което те присъстват в аудиторията. Искам да ви кажа, че има университети с примерно 50 предмета в учебния план. При положение, че средно, за икономика говоря, при положение, че средно в Европа един студент бакалавър по икономика изучава не повече от 25 предмета. Нали? Разбирате, че има сериозна разлика. Ние сме хармонизирани в това отношение. Балансирани. Абсолютно. При нас първи курс, първи семестър, имаме само 3 изпита, 3 учебни дисциплини изучаваме. Това е с оглед нормална адаптация към академичната среда и всеки следващ семестър с 4 предмета. Считаме, че това е достатъчно. Останалото време, т.е. свободното време на студентите... Извън аудиторна заетост, множество задания, обратна връзка активна. Това е смисъла. Ние трябва да развием по-скоро уменията в тези хора, които впоследствие да им помогнат да бъдат полезни в бизнес. Но нещо важно. Да. Аз имам претенции и много пъти съм го заявявал на срещи. Бизнесът също има образователен ангажимент. Той не би следвало да очаква един студент да отиде при него и да прави всичко. Той първо трябва да го въведе в своите стандарти, да поръча специфично обучение, по-одобрено от негова програма, отново от един български университет. Може при нас, може при в друг университет. Да го въведе в своята специфика и тогава той да почне да изпълнява определени функции. Това се забравя често или не се знае. Но бизнеса като че ли няма търпението да се занимава с това, да го въвежда и по-скоро ми се струва, че очакват голяма част от работодателите, излизайки от университета, студентите да са така подготвени, че да могат веднага да започнат работа. Сега грешката къде е? В високото очакване на бизнеса? Причината е и там. Безспорно, и в образователната система не е всичко идеално. Ние, както виждате и както стана въпрос, инвестираме много сериозно. Ние имаме една модерна среда. Използваме най-съвременния софтуер по финанси, по счетоводство, по който обучаваме нашите студенти. Въпреки това, има още какво да се желае. Ние сме наясно. Трябват още по-нови знания в рамките на разумния обем.
трябват водещи практики. Бизнеса, имаме една молба към тях. Нека ние отправяме молби. Нека да присъстват в учебната зала. Нека да представят своя опит в рамките на една или друга дисциплина. Особено при обучението по икономика това е много важно. А може би и по всяка друга специалност. А вие съгласен ли сте, за да затворим тази тема, че все пак това е национален проблем в университетите да има повече от необходимото теория и по-малко от необходимото практика? Това е позицията на потребителите. Аз не мога да твърдя точно как е в другите университети. Аз мога да говоря за нашия университет и мисля, че ние сме изцяло адаптирани към очакванията на бизнеса. Има нещо интересно, може би, да използвам случая. В България от няколко години, включително и представители, така високо поставени представители на изпълнителната власт, развиват тезата, че в България има прекалено широк обхват на обучение на студенти по икономика. Тоест, много икономисти обучаваме и няма нужда българската икономика от толкова много икономисти. Това е мит, категоричен съм. Това не е вярно. Ние обучаваме 2000 бакалаври на година. Толкова приемаме. Считаме, че това е напълно нормално. България е страна на дребния и средния бизнес. Всяка малка фирма, всеки собственик, който работи в нея, трябва да бъде икономически грамотен. И за да бъде така, за да познава финансовото законодателство, данъчното, счетоводното законодателство, за да може в някаква степен да бъде информиран, не всичко се получава чрез консултантската услуга, то е добре да бъде образован. И в този смисъл въобще не може да се каже, че икономиката заема много голям дял в сферата на висшето образование. И още нещо да ви кажа. Ако вземете трите университета, водещи университета по икономика, ИО Варна, УНСС София и Финансова академия, Стопанска академия Свищов, нашия бюджет представлява само 5% от бюджета на висшите училища. Нали разбирате, че това не е проблема на българското висше образование. И аз категорично се противопоставям на позицията на тези, които казват, че трябва да се ограничи броя на студентите, които държавата финансира като обучение по икономика. А вие как се обяснявате тяхното мнение? Тоест, тяхната аргументация каква е? Може би някои смятат, че като ограничим студентите по икономика, те ще се обучават по други специалности. По този начин няма да завишим интереса по други специалности. Това е заблуждение. Смятате ли, че хората, които кандидатстват и са, сега им предстои да речем да бъдат студенти първа година, смятате ли, че те достатъчно правят съзнателен избор и са напълно наясно с това, което искат да учат? Какъв процент от тях са наясно, какъв процент са посъветвани от родители или пък почти насилствено заставени от родители? Знаем, че често родителите са по-амбициозни и те взимат тези решения. Да. Ние правим много често проучвания на външните аудитории, точно тази категория хора, млади хора, и аз съм убеден, че по-голямата част от тях сами вземат решение. И между другото, това решение го вземат не в 12-ти клас сега, 12-класници не го вземат сега решение, те го вземат почти година, най-малко по-рано. Затова ние работим и с 11-ти клас, разбира се и 12-ти. Ние вече сме много по-активни във връзката с средните училища. Нашата дейност е целогодишна. Ние пренесахме нашата дейност в средното училище. Желаем по всевъзможен начин те да дойдат при нас и да видят в какво сме инвестирали. Ние имаме изключително модерна спортна база, изключително модерни аудитории, невероятно отношение към културния и спортния календар. Изключително, това е модел за студентско хранене има в нашия университет. Нов модел на база на нова инвестиция. Чудесно е решен въпроса. Къде в България има хранене сутрин, обед и вечер? И то качествено хранене. От кога имате това студентско от хранене? От 8 декември миналата година. Това е нашата нова инвестиция в студентското хранене. Погрижили сме се те да се чувстват комфортно на нашата академична територия и смятам, че когато има такава грижа,
за младия човек. Има страшно много талантливи хора. Аз подхождам с така критика към тези, които казват, че няма талантливи деца, че те са мързеливи, че те са необразовани. Аз не приемам такава оценка. Има страшно талантливи деца. Просто ние трябва да направим така, да ги задържим в България и те да повярват и да се убедят на място, че това наистина е така. Добре, и за финал, може би отново към честването, да поставите акцент в най-важното събитие от тези, които предстоят. Акцент бих желал да поставя върху тържественото събрание, което ние ще проведем на 14 май от 10 часа в аулата на университета. Аз каня всички наши възпитаници, всички, които са причастни към тази институция по най-различен повод. Това е един чудесен празник за нас. Също така на следващия ден Международната научна конференция по икономическа проблематика ще бъде много интересно. Очакваме много гости, има интересни, много интересни доклади. След това на вечерието на празника на славянската писменост и култура, в продължение на няколко дни, ние ще домакинстваме и на фестивала на славянската поезия. Това не ви е първо домакинство. Поетесата Елка Нягулова участва там. Тя е водещото лице. Тя е двигателя на този фестивал. И на наша територия също ще бъдат проведени част от тези мероприятия. Предаването се казва Посоки. Вашата посока? Нашата посока е онова бъдеще, което гарантира да бъдем в нашата страна, да бъдем родолюбиви, да работим тук за бъдещето на България. Благодаря много за този разговор. Пожелавам ви успех. Уважаеми зрители, прекъсваме за кратко. Останете с нас. Преди седмица във Варна се проведе форум Младежко предприемачество Стартъп 2015, който е организиран от Български бизнес форум. А тук сега при мен са неговите съучредители Юлиан Арнаудов и Димитър Василев. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Да започнем с настоящия форум, този, който е минал скоро. Каква му беше основната идея и кой всъщност участва на него? Ще започна. Основната идея на форума бе да се съберат на едно място всички възможни начини за финансиране на един бизнес и да се даде старт на една инициатива, която се надяваме да бъде заложена в програмата на изобщо на Варна на общината, като инициатива, която да се повтаря регулярно всяка година и постепенно Варна да се превърне в център на младежкото предприемачество. А кои са всички възможни начини за финансиране на един бизнес? Ами, всъщност това ли казахте на хората, които участваха там? По-скоро да се покажат възможностите за стартиране и реализиране на бизнес, възможностите за привличане на капитал от фондове за рискови инвестиции, възможностите за привличане на капитал от различни инструменти, нали, на Европейския съюз, както и, нали, банкови институции, въпреки че нямахме представители на банките, не знам поради каква причина. А на Европейска институция имахте ли представители? Да, Христо Стоянов, регионален менеджер на Европейския инвестиционен фонд. Той бе наш гост-лектор, като в интерес на истината той оказа много сериозна подкрепа на нас като организатори и благодарение на него, нали, и усилията, които положиха също Саша Безуханова и нейния екип, получихме подкрепата на президента на Република България, нали, за организирането на този форум, като до година вече, нали, най-вероятно и той ще бъде част от форумите като лектор. Добре, може би вашия отговор на същия въпрос? Ами, вижте, аз малко така ще се отклоня. Много често се казва, те младите не са достатъчно активни, младите не са достатъчно амбициозни. Всъщност не е така. Това, което видяхме на този форум, беше точно обратното. Много млади хора с много добри идеи, но за съжаление, заради многото трудности за европейски пари и прочие такива препятствия, много от младите хора се отказват в началото още. Трудности в смисъл да стигнат до там, да получат европейски. Знаете, че цялата документация, която се попълва, не е по силите на всеки човек, да.
И за съжаление има такива блестящи идеи с много добри екипи, които се провалят още в зародиш. Точно форум Младежко предприемачество Стартъп 2015 е място, където ние можахме да им покажем, че всъщност нещата не са толкова трудни. На всички лектори веруто беше пари има, вие трябва да ги вземете. И накрая на двудневния форум, когато вече правихме разбор на събитието, енергията и желанието за развитие в младите хора беше много по-голямо, отколкото в началото. В началото бяха плахи, имат хубави идеи, обаче сега как ще станем, ние не можем да направим това, не можем да направим това. Което за нас всъщност е много ценно. Значи ние имаме мозъци тук. Въпрос е по такъв начин да им помогнем, открити, по такъв начин да ги подтикнем към правилната посока. И с тези хора, които бяха наши лектори, това са много стойностни лектори, нали, както и господин Христо Стоянов, така и Тодор Брешков от Launch Hub, също фонд за рискови инвестиции, Дилян Димитров и международните лектори, начало с Джонатан Бигсби, но аз там бих искал Димитър да обясни малко повече за Бигсби. Да, но преди това само да кажете, младежите казвате, че често им се провалят проектите, когато са свързани с европейско финансиране. Единствено, документацията е всъщност многото формуляри, вероятно, които трябва да попълнят. Този път ли, този дълъг път ли ги спира? Ами за мен това е непосилна задача за много голяма част от хората, не само за младежите. Тоест, вие в управляващия орган по-скоро откривате недостатък, отколкото в тези, които кандидатстват. Тук е може би момента да кажа, че всъщност Младежко предприемачество 2015 е с подкрепата на община Варна, Европейска младежка столица 2017, с тяхно финансиране. Ние кандидатствахме, нали, по техен проект и го спечелихме, и сравнено с кандидатствани по европейски проекти, процедурата към община Варна е много по-опростена, много по-лесна и всичко се случи бързо. Много бързо и с лекота. Достъпно. Ако ние трябваше да участваме в проект към Европейски съюз, със сигурност нямаше да успеем да го направим това нещо. Не. Ние щяхме пак да се реализираме форумите, защото тези форуми ние ги провеждаме не заради финансиране, а защото вярваме в някаква идея, че могат да се случват нещата, защото знаете, че говоря най-вече за студентите, влизайки във втори, трети курс, те започват да се оглеждат за бригади в Штатите, yeah, в Англия. Всъщност те отиват да градят контакти и след завършването си отиват там. Отиват на специализации, магистратури и прочие, ние ги губим тия хора. Са получили един трансфер на мозъци. А са много стойностни тези млади хора. Не си струва да ги губим. Не, че имаме някаква кауза, на която сме се посветили, просто вярваме и се получава обмен на много силна енергия. Нещо, което беше интересно, че за първи път го реализираме точно този формат. Пуснахме апликационна форма да кандидатстват екипи с идеи. Имахме около 30 кандидата, от които избрахме 10. И в интерес на истината, от тези 10 кандидата се оказа така, че 3 от идеите бяха приети с изключително добре от международните гости и те изявиха желание да ги подкрепят. Реално това са работещи бизнеси, които по една или друга причина, кандидатствайки, нали, в български институции, не са били харесани. Значи, в момента се дава шанс на 3 екипа да стъпят на международен пазар и да реализират бизнес. Какви са идеите? И всъщност не са били харесани от българска страна, защото няма пари България да ги финансира? Или не, че няма пари България, просто явно има я тая дупка, нали, точно в тая среда, комуникационната между институцията, която дава парите, и хората с идеите, защото, нали, фондовете и изобщо всичко, което е, те са мост между двете, между хората с парите и хората с идеите, и те трябва да се действат, това да се случи. Какви бяха по-конкретно идеите? Да, едната от идеите беше свързана с софтуерна разработка, която да улесни работата на търговците в eBay, която международните лектори видяха наистина много сериозни цифри като обороти, като нещо, което може да печели, да е устойчиво. Едната от идеите беше за улеснение на, ти по-добре мога да кажеш, за хардуерен... Ами, платформа, чрез която може да управляваш телевизора си, чрез мобилния телефон.
На практика да имаш едно дистанционно, да си обслужваш уредбата, там тунер, всичко се едно дистанционно. Това е всъщност чия идея? Това, всъщност, еми, на екипи. Едно момче от Варна, нали, с неговия екип. И хубавото е, че те получиха подкрепата от такива сериозни лектори, които се занимават основно с рискови инвестиции. Нали? Не е просто да получи подкрепата на някой от махалата, разбирате. Нека малко и да разясним това понятие рискови инвестиции. Какво означава, че с това се занимават? Изобщо рискови инвестиции какво означава? Основно в областта на интернет пространството. Инвестират се, нали, определена сума пари срещу процент от компания, по-точно на етап идея. Събира се група хора, измисля нещо, което за тях е гениално, убеждават друга група хора, които, нали, това нещо идеалното може да бъде полезно както за тях, така и за обществото, нали, и да реши някакъв проблем. Оттам нататък фонда за рисков капитал трябва да види потенциал в тази идея, да даде едни пари срещу определен процент, който обикновено е между 8 и 12% на първия етап. И това всъщност е една рискова инвестиция. Да. И оттам нататък тръгват, след първата идва втора, трета и четвърта рискова инвестиция и така стават примерно Dropbox като платформа е създадена по този начин и още много подобни. А тези младежи, трите проекта, които са получили предложение, какъв път им предстои от тук нататък? Къде, как може да бъдат финансирани и ще се реализират ли в крайна сметка техните идеи? Всичко вече е в техни ръци. Ние бяхме моста, те да се свържат с хората. От тук нататък, аз ще кажа лекторите, които бяха международните. Джонатан Бигсби е представител на един от най-големите фондове за рисков капитал в Канада. Тя организацията, която представлява, той е обединение от 4 или 5 фонда за рисков капитал, като наистина в Канада е може би най-големия фонд. Марк Уеселник, той е представител на стартъп Bootcamp, една от най-големите, може би, пак фонд за рисков капитал, акселератор, който оперира в Европа. И Майк Дохарти, да, който пък е Angel Bootcamp, пак представител на бизнес ангели в Европа. Какво се случи след форума? Непосредствено, може би, нямаше и ден. Получихме писмо от Майк и от Марк, двамата чужденци, нали, които са, да им предоставим кратко резюме на екипите, които са, за да видят как могат да се действат и да се реализират. Като ни поискаха само на третия екипа, които, нали, бяха класирани първо, второ и трето място, ами на абсолютно всички. Думите на Джонатан Бигсби, нали, като представител на един от най-големите фондове, каза, че ви сте направили нещо, което най-вероятно още не може да го оцените. От 10 екипа имате 3 идеи, които могат да реално да превземат света, нали, да го говоря така го каза. А вие оценявате ли? Ами в интерес на истината, може би още не. Още не предстои. Да. Като казахте сега по-рано за младите, все по-битуват мненията, че те наистина голяма част от тях не са активни. Или пък тези, които са активни, заминават в чужбина, едва ли не излезе така, че качествените хора не остават в България от младите. Но вие пък като че ли се сблъсквате с другата страна, именно тези, които са активни и остават тук, кои надделяват? Колкото е активен да бъдеш, ако нямаш подходяща среда, или която малко да развие тази активност в теб, ти оставаш си неактивен. В един момент апатията наляга и затова търсиш път навън. Не че навън се получава нещо много хубаво, отиваш, имаш някакъв уреден живот, обаче всичките ти мечти остават в миналото. Yeah. За мен има невероятни млади хора, нали, ние в случая имаме наблюдение, основно в, нали, тук в нашия град, в нашия регион. Но вярвам, че навън е така. А също ние имаме и примери в национален мащаб на хора, които от една шепа, нали, държава са вече на световни пазари. Но и те говорят, са навън. И те са, ами, извън не, България. Значи Терелик са шестима души, ако се не лъжа. Трима са в чужбина, трима са тук. Но това е, нали, бранд със световно значение. Как се, вашето обяснение на това, как се насърчава по принцип предприемачеството, което приемам, че така е ваша основна цел на вашата организация? И всъщност винаги питам, когато имам гости като вас, дали е възможно човек, ако не е роден, така да се каже, предприемач, това нещо да се възпита в него и да бъде научен, да придобие тези качества? Има едно, не знам как е, поговорка или приказка, как да го кажа, че ако поставиш цар и, нали, обикновен човек в, да им размениш ролите, че царя ще стане обикновен, обикновения ще стане цар. Ние не,
поне аз не вярвам на това. Смисъл, всеки предприемач или човек, който има някаква амбиция в себе си, който гори някакъв малък в него, в която и среда да го поставиш, той ще намери начин да изкласи, да се разви. Отделно на това, което попитахте, дали се ражда предприемач или стават такива, ами на кантар са нещата. В смисъл, всеки в определен момент може да плавне искрата в него и просто идеята на тия форуми нашите е точно така да се запали тази искра, да се направи първата крачка, от нататък вече става като лавинообразен ефект. А вие как ги мотивирате? Какво им казвате, за да се запали тази искра? Най-добрата мотивация е чрез личен пример. И затова стараем да каним гости, лектори, които са постигнали нещо по реален начин, нали, смисъл, без тия лоши влияния или там, както са в обществото. И те да покажат с техния пример житейски, как наистина може да се случат нещата и да се развият. Добре, имали сте и други форуми, разбрах в предварителния ни разговор. 12 за последните колко? 3-4 години? За последните 4 години. Ако трябва така да... Сега, ако теглите чертата и трябва да обобщите, какво бихте казали? Основната цел на всички тези форуми, приемам, че е била общо взето една и съща, насочена към едно нещо. Аз искам тук да кажа, защото така мога да кажа, че съм по-емоционален. За изминалите 4 години, за тези 12 форума, наши гости са били Маградич Халваджиян, Любен Дилов син, Саша Безуханова, Силва Зурлева, Максим Бехар, Петър Горялов. И други. И други. И други. Да ме прощават, ако ги забра. Искам да ви кажа, че с тези форуми мога така нескромно дори да прозвучи, но ние раздвижихме малко, изкарахме доста хора от апатията, в която са постоянно, защото ежедневието убива емоцията. С многото трудности, особено нали, последните години в условията на тази криза, в която сме, хората се затворили в себе си, гледат да изпълняват ежедневните си ангажименти, ежедневните си задачи. И това не им позволява да погледнат по-встрани, където всъщност могат да разширят хоризонтите си. Идвайки на наш форум, виждайки как в условията на криза други хора, и то реални хора, които са виждали по телевизията, но до сега не са влизали в контакт с тях, са успели и са успели по начини, които са напълно достъпни, това вече им дава много смелост, много амбиция. Тъй като ние постоянно говорим и с нашите лектори, дали по време на лекцията се е получила обратна връзка. Защото едно е да говориш пред хора, които са там и гледат да мине времето, дори да говориш пред хора, които постоянно ти връщат тази енергия, която им даваш. И те връщат ли? Връщат е определено. Значи, първият въпрос, който ние след лекцията провеждаме, нали, първият разговор е с лектора. Да каже какво усетил по време на тази лекция. Хубавото е, че форумите минават в една приятелска среда. Всички започват, не се предснете да ме питате каквото искате. За мен няма неудобни въпроси. И се казват много истински неща, които в друга среда, под влиянието на различни фактори, не се споменават тези неща. Но все пак сега някак се пак се връща малко на предишния ми въпрос. Разбирам, че тези млади хора са... имат много знания, активни са, позитивни са. Те са от тези, които могат едва ли не да движат света, може би напред някой ден. Но много са и младите, изобщо хората в България, които си казват, тук няма смисъл, няма пари, няма сигурност, всички знаем какви са основните проблеми. Какво много... трябва да ги, тези, които да речем, не са стигнали до вашите форуми и са, може би, в някаква апатия, както вие казахте, какво трябва да ги мотивира, за да тръгнат напред? Да потърсят такива хора, които да ги мотивират. Да потърсят нас или да потърсят други, защото много са младите хора, които все повече и повече са мотивирани. Аз имам наблюдение последните години покрай кандидатурата за Европейска младежка столица. Миналото лято всеки ден се правеше нещо и всичко беше от млади хора, млади, амбициозни. Ние сме и членове на Младежкия консултативен съвет и виждам какви млади хора има там. Не говорим за пари, не говорим за някакви облаги. Те работят за идеята да се случат нещата. И това е невероятна енергия. И това нещо развива, защото вие знаете колкото и хубава да ти е работата. Ако нямаш една положителна емоция,
Ако не се чувстваш добре, ако не се чувстваш полезен, нещата пак отиват в тази сфера на апатия. Да, същата посока. Но аз искам да кажа, че нашите форуми, 12-те форума до момента, те малка част са обърнати към студенти и към по-млади хора. Значи ние там работим основно с хора от малкия бизнес. Защото... Реално започнахме с младежи и постепенно фокуса се измести все повече и повече бизнесмени. Като в момента от регулярните ни форуми, от около 160 човека присъстващи, примерно имаме около 20 студента, които са, които, нали, попълват мотивационно писмо, защо искат да присъстват и изобщо държи много, много високо ниво. Това на последния ви форум е така? Или по принцип? Не на стартъп. Говорим на регулярните, които са български форум. Бизнес форуми. 12-те на брой до момента. И какво пишат в тези мотивационни писма? Ами, защо искат да видят точно този лектор, защо искат да бъдат точно в тази среда, където реално останалите 150 човека са представители на бизнеса на ниво управител, собственик или менеджер и как искат да се развият. И каква им е аргументацията? Сигурно всички са различни, но нещо, ако може да изберете. Водещото е, защото, нали, искам да направя нещо със живота си, искам да бъда предприемач, да създавам работни места и да променя нещо. Колкото и... Добра философия все пак. Да. Какво ви предстои? Нещо, което е много оптимистично, е, че тези 4 години започнаха да се случват неща, и както Юля каза, в момента във Варна се случват много неща, инициирани от младежи, и това много ни радва. А това дали е пряко свързано с Варна, Европейска младежка столица? Ако я нямаше тази кандидатура... Не изцяло, но това е тласъка. Щяха да се случват неща, но в момента е прекрасна атмосферата и заобщо средата, за да се реализират много проекти. Друго, което е наистина много положително, е, че в момента, благодарение на този форум, нали, и на контакти, които изградихме с чуждестранните лектори, работим в посока създаване на фонд за рисков капитал във Варна, което, нали, по един или друг начин ще допринесе за налагането на Варна като център на младежко предприемачество. Което обаче сега какво точно означава? Фонд за рисков капитал? Означава, че ще има едно място, където младежите да могат да дойдат да споделят идеите, да бъдат подпомогнати да се развият тези идеи, да достигнат до чуждестранни инвеститори или инвеститори в България. В смисъл, така да се каже, до инвестиция, която да ги позиционира във Варна или около Варна, да развият бизнес, който да работи на международен пазар. Тоест достатъчно е просто да бъдат активни, да имат идея и това е, да речем, първата стъпка към нейното реализиране. Ние видяхме за 2 дни как могат да кандидатстват около 30 стартъпа, или как да, 30 екипа да кандидатстват, които да изберем 10 за 2 дни. Това означава, че ние, ако имаме една постоянна връзка на инициативни млади хора с хората, които могат да направят финансиране, това да стане постоянно във времето, а не само за 2 дни. Вярваме, че ще има голям резултат. Добре, и ако искате обобщение, предаване се казва Посоки. Каква е посоката от тук нататък? Вашата, на младите, на предприемачите? Посоката е да се... В смисъл, тя средата вече е създадена за обмяна на успешни бизнес модели и добри практики. Младите хора заявяват, нали, амбиции и желание да се развиват в тази посока. А нещото, което, нали, работим за него, е да се наистина Варна да стане един център за младежко предприемачество и всяка година да се случват все повече и повече инициативи в посока младежко предприемачество. Благодаря. Аз имам малко по-личен мотив. Дъщеря ми е на 9 години, сина ми е на 4,5. Искам да остана в България. Пожелавам така да се случи. Благодаря за това участие. Пожелавам успех. Уважаеми зрители, прекъсваме за малко. Останете с нас. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното издание на предаването Посоки. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново следващата събота в 17 часа. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер.